Здравейте, скъпи зрители! Време е и аз да дам своя принос в преминаването и заснемането на тунел Железница. Това чудо на чудесата, чудо на инженерната мисъл, гениално съоръжение и прочие. Най-дълго нещо, седяло затворено 2 години, защото някой си е решил да изкопае наполовина един хълм и се изненадал, че другата половина на хълма паднала отгоре. Нали, голяма изненада, ама толкова си могат тия, дето учат по съветските учебници в ИАФ, но да не дъвчим пак тая тема. Включих се малко по-ранко. Ето сега, тук сме на тези знаци, които преди предвещаваха край на магистралата и ни караха да отбиеме надясно към Благоевград. Сега виждате, че вече стрелката направо сочи много чевръсто към Кулата и продължавам към Кулата. За пръв път минавам от тук. По принцип това е маршрут, който много често пътувам. Горе-долу се затворени очи мога да го карам. И ми е страшно интересно какво е сътворено. Ето сега тръгваме по моста. Тук скоро имаше баластра. Виждате, аварийната лента се закрива. И имаме ограничение 90, което не е лошо да спазим, защото народа нещо много се изхитри и нищо чудно да са надцвъкали камерки. Пък да ви кажа, не ми се плаща глоба. Ето сега това е първата гениална инженерна мисъл. Това е паратунел, така да се каже, който ни пази от изкопание на половина хълм да не се свлече върху нас. Всъщност забавянето пуска на тунела. Герберска шахта потънала вече надолу. Забавянето беше заради този паратунел, за да е безопасно. В крайна сметка и не е хубаво да камъните да падат върху нас, освен ако не е в едноименния кючек. И ето сега минаваме по моста. Този мост, така строен по австрийска технология, мисля, че беше безшевно. Тук изливаха, местеха на едни лагери, правиха чудеси. И това е тунела. Ето ги интелигентните знаци, които ни казват, че скоростта е ограничена на 80. И караме с 80. Естествено, зад мен един Мерцедес се е набрулил бая над 80. Защото е с Мерцедес човека. Ако беше с БМВ, ще я го разбера, ама. И виждате, тунел е много хубав, наистина. Ето тук имаме аварийно отбиване от дясно. Вентилаторите отгоре въртат въздуха. И всъщност в момента сме в недрата на планината. Надявам се радиацията да не е висока, защото тия баири тук наоколо около Благоевград се мисли за много богати на уран. А урана е силно радиоактивен. Добре изглежда всъщност, много приветливо, хубаво осветление. Дори не създава това клаустрофобично чувство, което лично аз имам в тунелите на магистрала Хемус, особено този по-дългичкия, дето е към 1 км, Ечемишка, мисля, че беше. Той е изключително потискащ тунел. Тук може би чрез осветлението са успели да подобрят усещането за това, че човек е в тунел. И той свърши, бе. Много бързо. Много бързо свърши този тунел. Ето ни от другата страна. Ще снимам до края на тази отсечка на магистралата, защото не съм минавал по нея, както е открито преди 10 дена. И искам заедно да я разгледаме. Между другото, колата кърти асфалта с шелския бензин, FuelSafe 9.5, не знам какво са му слагали. Явно не е от умрелите руски ръкообразни, просто нефта, от който е направен бензин, е по-калоричен. И даже малко кофти, защото човек не усеща кога е стигнал 160 при един и същи стил на каране.
беше старата доскоро отбивката, която ни качваше частично на магистралата. Сега всъщност не знам как точно функционира стария път, макар че виждам коли да се движат по него. Но той мисля, че малко по-нагоре трябва да се включва в магистралата точно преди Симитли. Това парче предполагам, че ви е познато, ако сте минавали. Преди време беше... Всъщност това парче някак да ви е познато. Преди време... Може да ви е познато другото от другата страна, но преди време тази лента посока Симитли беше пусната за кратко за движение, докато нещо се правеше отстрани, не помня какво точно. Но всъщност ето много бързо и така чевръсто излязахме на Симитли, където естествено е другото генерално недоразумение, особено когато трафика надолу към Гърция и Банско е интензивен. Тук ще има отвратителна тапа, защото, както знаете, има много голям спор колко костенурки ще загинат, ако тази магистрала мине през дефилето. И всъщност последно имаше някакъв одобрен проект за не знам какво, за едно платно извън дефилето, едно в дефилето. Както и да е, въпросът е, че този участък може да се разшири поне за разклона за Разлог и Банско, така че да поеме трафика, който много често е 50-50, особено в зимата. Всъщност зимата е повече към Банско, но всъщност лятно време също към Банско има бая трафик. Можех и тук малко да поработят, ама не поработиха. И това беше тунел Железница. Надявам се да ви е харесал. Специално го заснех за вас. Пожелание в коментарите на предното видео от Автомагистрала Европа. Надявам се да ви е харесало и ви пожелавам да бъдете здрави.